Занимавам се с онлайн маркетинг и уебсайтове. Преподавам същите науки на няколко места. Пишем учебни заведения и постградуейшн, такива неща. Пиша книги. Сега в момента мисля, че по деветата книга пиша. Все на база на теми за уебсайтове, онлайн маркетинг и така нататък. Много се забавлявам с всичко това. Разбира се. И сега какво трябваше да ви кажа? Какво съм научила от философията? Какво съм научила, когато съм учила философия? Формално съм се научила да чета, да пиша и да мисля в първи клас. Но всъщност мисля, че най-вече, както си мислих какво научих в тези години, когато следвах тук, е точно да чета, най-вече да чета. И тук се, като колегата, ще кажа, че времето в библиотеката, колкото и да е, разбира се, освен времето, всичко останало време, но времето в библиотеката беше безценно за мен. И то мирис на книги и цялата обстановка и да потънеш в часове в нещо, което имам си безкрайно удоволствие. Това е страшен лукс, за който завиждам на всички студенти, които могат да си го позволят в момента да го правят. И нещо, което ми липсва за сигурност безкрайно. Също тогава по нашето време, защото беше това времето веднага след демокрацията, така да се каже, нямаше толкова книги, както днес. След избухването на демокрацията, добре 90-те началото, нямаше толкова книги на български и четохме основно страшно много на руски. Сега, разбира се, от днешна гледна точка това звучи странно и разбира се, да четеш немски автори, примерно, или някакви велики философи на руски, през руски е по-различно, но при всички случаи смятам, че това по някакъв начин имаше и плюс. Защото преводите бяха великолепни и текстовете и до сега смятам, че тези книги, те са в моята библиотека, са много ценни. Всъщност другото е, че развих някаква страст към книгите от това, че учих философия, което не мисля, че много добре, защото няма място вкъщи. Така, да пиша, да, мисля, че е много ценно, крайно ценно умение. И всъщност, тук нали сме се събрали да си говорим защо да казваме на хората да учат философия. Според мен, ако иска човек да стане журналист, не трябва да учи там, на факултета трябва да учи тук философия. Ако трябва човек да стане менеджер, не трябва да учи другата, трябва да учи философия. Въобще, ако ще да стане каквото и в смисъл всичко, което иска да учи човек, да работи в бъдеще, трябва да мине през философията и всъщност най-умните хора, които познавам, най-умните млади хора, ми казвам, ти трябва да запишеш философия. После всичко друго си идва на мястото. Така, да, също смятам, че средата е безкрайно ценна, защото хората, с които се запознах по време на моето следване, са прекрасни и с тях продължавам да държа с някои от тях, дори само бизнесни отношения, но самата среда беше много благотворна и включа, разбира се, безценното общуване с преподавателите, които просто безкрайно респектираха. Говорят си, даже и под носа ние всички пълна зала, горе 41-а, скърца всичко, но само се чува как скърца, никой не се чува дори как кашлят, за да чуваме да попием всичко Иван Стефанов, който каже, например, или Саш Андонов, като се изкашляше и така нататък. Това бяха невероятни неща, които, разбира се, сега не звучи може би смешно, но може би някакви такива неща са останали у мен. Иначе смятам, че е малко така неловко нали, да разказвам нещо друго, ако мога да... Нали, смисъл голон, мисля, че е много ценно да се учи философия, може невероятно да се реализират философите. Тук си записах, че по принцип, защото се занимавам с уебсайтове, смятам, че хората завършили хуманитарни науки, каквито и да е, в частност философия, всички от философски факултет, социология, психология и така нататък, се реализират много добре и като дизайнери, поне моя опит е такъв, дори да ви звучи супер странно. И това, което смятам, че те развиват е някаква по-голяма, освен саморефлексията и мисленето, една по-голяма чувствителност към другите, което им позволява да са много добри. Нали, ако бяха лекари, ще да бъдат прекрасни лекари, но като дизайнери и като въобще журналисти, пак казвам, ето творци, трябва и така нататък. Смятам, че това е голямо предимство, защото тази чувствителност, която развиват към другите, им помага да са успешни във всичко, което правят.
Това е от мен. Благодаря за вниманието.